За приготвяне на кафе специалитети с мляко, добре е да се знае, че млякото, освен заради самото съхранение, трябва да се държи в хладилника и за да се получи по-голяма амплитуда на загряване. Слагаме в канчето достатъчно мляко за приготвяне на една напитка. Почистваме стимъра от конденза, който се е събрал в него. Добре е да се знае, че млякото се загрява до прага на търпимост на тялото 60-70 градуса. След това млякото прегаря. Винаги приготвяме първо млякото, за да могат да се свържат белтъчините в него и пяната да стане по-устойчива за манипулации, след което веднага почистваме стимъра от полепналото по него мляко. Почистваме цедката от отработеното вече кафе, за да не разваляме вкусовите качества на кафето. И темперираме добре, за да може да се получи добър екстракт от кафето. Кафето трябва да е достатъчно добре темперирано и да не пада от сетката при обръщане. Почистваме душа от полепналото по него кафе и пускаме едно късо кафе. Добре е да се знае, че кафе специалитетите се правят с късо кафе. Едно, че да не се разводнява напитката и второ, кофеина е водно разтворим. Първите 10 секунди, в които изтича напитката, почти няма кофеин в него. През това време, докато се приготвя кафето, с един удар изкарваме големите балони от млякото и почваме да полираме. При полирането пяната се свързва с млякото, за да могат да изтичат едновременно.